Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Желязко Бетонов, не знам дали така се казва, нашия потребител, но в крайна сметка въпросът му е интересен. На какво се дължи загубата на скорост и толкова много проблеми при автомобилите на Ферари, при положение, че те започнаха подготовката си по-рано от останалите и Шарл Люклер показва наистина изключително добра скорост, а след това, след отличните квалификации, нещата не се получават. Много трудно е да се отговори на какво се дължат толкова много проблеми, толкова много повреди, които има в задвижващите системи на Ферари. Защото аз мисля, че е ставало дума за това и преди. Матия Биното успя да изгради през последните няколко години един отбор, който постепенно започна да дава добри резултати. Окей, той назначи много нови хора, много добре започнаха някакси да си взаимодействат отделите по задвижващите системи и по шаситата. Когато задвижващата система стана изведнъж по-слаба, отколкото се очакваше, колата не вървеше, но стъпка по стъпка Ферари успя да направи един наистина добър автомобил. Имаше и комфорта на това да не се бори за титлата през миналия сезон. Можеше да направи примерно повече тестове с 18-инчовите гуми на Пирели и всичко това даде един добър резултат и колата още от зимните тестове тази година личеше, че е доста добре конструирана, че е бърза, че е със силно темпо и в една обиколка и в квалификации. Сега защо идват тези проблеми, тези повреди, не само в техния автомобил, но и в тези на Хаас, на Алфа Ромео, е големия въпрос. Как така изпуснаха технологията на добър качествен контрол? Защото според мен в основата на всички тези проблеми е това, че те пропускат нещо в качеството. Просто, окей, направих още една стъпка, примерно за движещата система. Първата, която използваха, беше може би по-стабилна, беше малко по-слаба. Нали? Говореше се за 5-6 конски сили, които са добавили в максималната мощност на мотора за Майами. Но с 5-6 конски сили мощност допълнителна не би трябвало да имаш толкова много проблеми в останалите компоненти. По-скоро, според мен, те имат наистина някакви пропуски, които сега трябва да запълнят, отново да прегледат целият процес на изграждане. Защото тези дефекти, които имат, те не са конструктивни, не са в основата им не е в самото създаване, по-скоро в някакво изпълнение, в някакви детайли при изграждането, защото спукано турбо или какъвто и да е друг тип проблем, който те имат, прегряване, примерно при Алфа Ромео, те са свързани с някакви недостатъчно добре изпълнени детайли. Не е просто лоша калкулация, да речем, защото че ще да прегреят всички мотори, не само това на Гланио Джу в Азербайджан. Или е такива ни неща, които трябва да бъдат още веднъж и още веднъж прегледани, още веднъж изпипани. И Матия Биното сам го каза, че те трябва да направят последната стъпка в тази посока специално. Аз мисля, че по време на някои от състезанията стана дума за това, че на времето, когато Рос Браун пое управлението на техническите работи в Ферари, едно от първите неща, които направи, беше да промени цялата система на контрол на качеството и си спомняте как Ферари започнаха да имат много по-малки проблеми. Не, че нямаха, но то винаги има. Всеки има в крайна сметка. Ето и Red Bull, и Mercedes, и всеки един има в годините някакви такива неприятности. Но когато те са твърде много, просто трябва да се види отново целият процес. Сега, как всичко това ще се отрази примерно на отбора, на морала му, на Шарл Люклер. Специално по тази тема, примерно за Шарл Люклер, имаме материал в списанието. Нали? Как Шарл ще възприеме тези толкова много разочарования, при положение, че наистина е с страхотна скорост и има усещането, че може да спечели толкова много състезания. Това не се случва. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.